Търся отговорен и съзнателен мъж. Да е в състояние да издържа семейството, тъй като не разполагам с време да се ангажирам с трудови отношения. Същевременно да е на разположение след 15-16 часа, за да може да разходи кучето, да обърне внимание на децата и да ми съдейства в домакинството. Да има готовност да отсъства от работа винаги, когато е необходимо. Да се отиде на лекар, да се посети училището на децата, друга институция или има голям християнски празник. На работното си място да отговаря. Своевременно на телефонни обаждания. През уикендите да осигурява пътувания, пикници и други освежаващи преживявания. Изобщо най-подходящо би било да работи нощем, след като си легнем с децата, като при това осигурява необходимите на домакинството и децата удобства. С готовност да приема критика и забележки, насочени към неговото усъвършенстване, без да забравя, че в случаите, когато сам направи забележка, тя няма да бъде забравена и ще му бъде припомнена периодично. Да дискутира задълбочено въпросите, които ме вълнуват. Да се осведомява своевременно със свързаната с тях информация и да се ангажира с поставените теми. Ако сам проявява интереси, характерни за пола му, като политика, спорт или философия, да не очаква отклик и да не ги разисква и пред децата, разрушавайки правилното им възпитание. Доколкото отсъства възможност за свободно време, може да ги обсъжда с колегите си, както бе уточнено, максимум до 14 часа. В тази си ситуация да бъде жизнерадостен и да осигурява подкрепа, тъй като съм склонна към депресии. Търся отговорен и съзнателен